Скреч, по-важно е отколкото си мислех. Това е като сватба, като 16-я рожден ден, като деня на проклятието. Идва празник, батмицва, за Либи е той отреден. Идва празник, батмицва, о, Скреч, готви се за този ден. Вече виждам вкусното картофено пюре. Бляскави рокли, луксозни коли, пъстроцветна украса. Всяка маса е утрупана с ястия, достойни за най-висша класа. Всичко върви, даже лети, подаръци, смях и игри. Шоколадови буйни фонтани и майонеза и кетчуп дори. Идва празник, батмицва, с известен на всички диджей. Идва празник, батмицва, ура, вече ставам юдей. Идва празник, батмицва, очите от сълзи изкрят, пред целия свят тя изправя.